Здравейте, YouTube! Аз съм Phil Payne и днес снимам клип на Need for Speed Most Wanted. Това е някакъв мод, забравих името, от Замон да го изтеглих. Картинката му е на едно Porsche, най-вече, нещо такова. Да, снимам клип, просто няма какво снимам и решил снимам някакво състезание на Need for Speed. Не съм много добър всъщност. И да. Всъщност дори не съм напред. Това ми е май второто или третото състезание в с тази кола. В смисъл, въобще е трето ми състезание майче. Тази кола доста е трудно се управлява. Добре, ще се пробвам поне на... Да, ще се пробвам да стана на първо място. Както в предишния си клип казах, моля ви, давайте коментари на какво да снимаме, каквото искате. Сериозно, на какво искате да снимаме, на каквото си пожелаете. Снимаме каквото искате. Нещо. Така. Само давайте коментари, лайк и абониране. Коментари, лайк, абониране. Коментари, лайк, абониране. Така. Само това. Нищо друго. Така. Само каза този клип ще бъде някъде към 1 до 2 или 3 минути. Най-много 5 минути ще бъде този клип. Само исках да снимам нещо, защото не се сещам на друго. Мисля да почна да снимам на Assassin's Creed тройката или двойката. Да, това общо взето. Добре, това набира доста скорост за същността, баки ми сам. Да, това беше година победа. 106 М. Това е всъщност руска версия, само да ви кажа. Руска версия спечели 1500 стотинки. Добре, това беше мене. Благодаря за гледането и както казах, коментари, моля за каквото искате да снимаме. За екстрим. Виждам.